Ако търсите начин да изкарвате допълнителни или основни доходи в свободното си време, в следващите няколко минути ще ви обясня как това е напълно постижимо. Задавали ли сте си въпроса как биха ви се отразили допълнителни доходи, изкарвани онлайн от това, което правите? Ето и няколко примера. Те биха могли да ви бъдат полезни за ваканции, почивки, погасяване на текущ кредит, спестявания, грижа за децата ви или подпомагане на семейния бюджет. Най-хубавото на тази възможност е, че може да работите от всякъде, по всяко време и затова е подходяща за абсолютно всеки. Независимо дали сте студентка, фризьорка, гримьорка, маникюристка, човек работещ на смени или притежаващ собствен бизнес, вие може да започнете да се занимавате с това. Какви са тенденциите в днешно време и как компанията е позиционирана спрямо тях днес? Изцяло се фокусира върху здраве и красота, продукти против стареене, желание за собствен бизнес, социални мрежи и работа от вкъщи, неограничени доходи, гъвкаво работно време и всичко това с цел за по-добър начин на живот. Социалните медии са огромна част от нашето ежедневие. Затова, благодарение на тях, имаме възможността да работим и онлайн. Пред вас виждате кратка статистика на различните популярни платформи. Кои сме ние и как можем да ви помогнем? Ние сме Nu Skin, глобална бизнес възможност в над 50 държави и вече 40 години стабилна на световния пазар. Компанията също е с награда за най-добро работно място, при това няколко години подред и отличена от списание Forbes за най-сигурен и надежден работодател. Тези продукти, които виждате, са едни от най-търсените и продаваните в социалните медии. Избелваща паста за зъби, кална маска, шампуанът Нутриол, изкуствен тен и колаген. В Европа работим с над 250 продукта, а глобално с над 600. Сега ще ви покажа някои от постигнатите резултати с тези продукти и как благодарение на тях може да започнете да работите още днес. Да кажем, че успеете да продадете по 2 от тях. Вашата лична печалба ще бъде 114 евро. А ако успеете да продадете по 5 от тях, вашата печалба ще бъде 286 евро. Какво бихте си помислили, ако ви кажа, че може да работите с най-доброто устройство за домашна спа грижа, държащо първо място през последните 7 години? Може би вече сте го виждали в социалните медии, но ако сега за първи път го срещате, това са 7-те ползи, които дава на кожата на лицето. Намалява размера на порите, умекотява кожата и премахва мъртвите клетки, кожата изглежда и се усеща много по-мека и така нататък. Тук отново може да видите пример за това какво бихте могли да спечелите при определен брой продажби. При 2 продадени устройства печелите 82 евро, а при 5 продадени 205 евро. Какво може да ви предложим? Да изберете сами работното си време, да работите от всяка точка на света и да печелите седмични и месечни бонуси. За какво се грижи компанията? Проучване, разработване и производство на продуктите, доставка до нас и нашите клиенти, поддръжка на личен акаунт и сайт и много други. А за какво се грижим ние? Използваме продуктите, споделяме за тях и предоставяме бизнес възможността на всеки, който се интересува. А ако искате да започнете да развивате това като бизнес, тук са следните стъпки. Всеки стартира като представител с печалба чрез 2 различни бонуса. Ретайлинг бонус с до 30% печалба плюс селинг бонус с печалба от 4 до 20% според количествата продажби. Имате възможност също така да се развивате като лидер, който получава същото като представител, плюс билдинг бонус с допълнителни печалби от 5 до 10% на груповия оборот. А ако искате това да бъде ваш основен доход, получавате същото като предишните 2 стъпки, плюс лидинг бонус на стойност 5% от оборота на цялата ви организация. Тук в средата виждате компенсационния ни план и месечните възнаграждения, които може да печелите, ако развивате това като бизнес.
Ако искате да разберете как да се квалифицирате за дадена титла, се обърнете към човека, който ви е изпратил това видео. Едно от най-големите възнаграждения от компанията за хората достигнали титла Ruby Partner е безплатна 5-звездна all-inclusive почивка за вас плюс един. Това са осъществените вече почивки през изминалите няколко години. Най-вероятно всичко до тук ви е харесало и сигурно вече се питате как може да започнете. Това става напълно безплатно. Няма задължителни стартови пакети, няма месечни абонаменти и не се изискват брой продажби. На разположение са безплатни обучения и всичко е съобразено с вашето свободно време. А темпото за развитието си определяте сами. Всичко, от което имате нужда, е смартфон, интернет, желание за работа и развитие и за незабравими моменти. Готови ли сте? Ако да, действайте. Но ако все още не сте сигурни, най-вероятно подходящият момент за вас никога няма да настъпи. Така че действайте с желание, а ние ще направим за вас всичко, което зависи от нас, за да ви помогнем. Обърнете се към човека, който ви е изпратил това видео, за да решите заедно как да стартирате. Пожелавам ви успех!